нашите планини зелени. Българин да се наричам, бърка радости за мене. Аз съм българче свободно, край свободен аз живея. Всичко българско и родно, любя тача и милея. Аз съм българче и расна, ни велики, славно време. Син съм на земя прекрасна, син съм на юнашко племе. И аз съм българ. Скъпи братя и сестри, граждани на Североизточна България, хора на наемния труд, работещи в железопътния транспорт, ученици, учители, пенсионери, граждани, добре дошли на нашия митинг, не на разрухата българската железница. Силни сме, много сме! Силни сме, много сме! Силни сме, много сме! Благодаря ви, благодаря ви. Защо трябваше да стигнем до тук, скъпи приятели? За пореден път беше упражнен геноцид срещу българската железница. Геноцид срещу БДЖ пътнически превози. Както знаете всички, от 12 януари бяха спрени 38 влака и 10 влака имаше корекция на тяхното разписание. Железницата, пътнически превози, това е социалният транспорт на България. С нея пътуват много учащи, студенти, пенсионери и не на последно място социални слаби. В много краища на България железницата е единственият алтернативен транспорт. Както всички знаете, в направлението Царева Ливада Габрово бяха спрени 10 влака. Стара Загора Горна Оряховица, още 6. Това е обезлюдяване на един регион. Ще го позволим ли? Не! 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 Силни сме! Страшни сме! Силни сме! Страшни сме! Правителството в лицето на господин Московски показа воля и чу нашите гласове, започнати с подписката, която в Североизточна България, в региона, имаме над 12 000 подписа. Благодарение на вас, приятели! Браво! Браво! Съпричастни към нашата съдба на железничарите са всички граждани в Република България. Това го показаха със своите граждански митинги по всички гари в България. Искам да приветстваме всички митинги, които в момента се провеждат в подкрепа на нашия митинг. Ние сме с вас! Ние сме с вас! Ние няма да допуснем унищожаването на българската железница. А нашия митинг днес е заради това, защото ние много сме лъгани. И господин Московски обеща, че ще ги има тия прословути 40 милиона. Но тъй като днес нямаме черно на бяло, ние точно заради това протестираме. Протестираме против приватизацията на товарни превози. Протестираме против затваряне на гари, звена в Национална компания железопътна инфраструктура. Против освобождаване на наши събратя от Национална компания железопътна инфраструктура и холдинг БДЖ. Ще позволим ли да се бъде унищожена на българската железница? Питам аз. Не! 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 Категорично го заявяваме. Нека управляващи и всички за напред, които се заедат с нас, да знаят, че ще имат широк отпор от нас, железничарите и от всички граждани на Република България. Силни сме! Страшни сме! Силни сме! Страшни сме! Откривам митинга на гара Горна Оряховица. Наши гости са председателят на СЖБ Петър Буне, обаче СЖБ! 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 Председателят на локомотивния персонал господин Мао. Също така нашия колега от захарни заводи Михаил Иванов. Също много граждани от цяла Североизточна България. Давам думата на Цонко Господинов.